Добро утро, започват новините. Парламентарната правна комисия ще разгледа ветото на президента Румен Радев върху последните промени в наказателния кодекс. Ето и още подробности. С промените се дава възможност 48 часа да не се уведомяват близките на задържано лице. Държавният глава иска преразглеждане и на разпоредбите за информиране на родители на арестувани непълнолетни лица. С новите промени уведомяването се забавя за срок до 48 часа. В мотивите към наложеното вето президентът посочва, че подкрепя усилията и мерките в борбата срещу тероризма и престъпността, но не е съгласен с подхода на законодателя. Според Радев, с тези разпоредби не се конкретизира кръга на лица и престъпления, за които може да се отлага уведомяването за задържане. По този начин, по неговите думи, се създава риск изключението в текстовете да се превърне в практика. Румен Радев върна закона на 19 декември. Тогава опозицията го подкрепи, а управляващите се усъмниха в търсене на конфронтация. Това е 12-то президентско вето, а до момента парламентът е приел само едно – върху закона за приватизация и след приватизационен контрол. Днес изтича гратисния период за електронните винетки. Всички водачи трябва да имат платена винетна такса, когато се придвижват извън населените места и по закон нередовните ще се глобяват. Припомняме, че електронните винетки бяха въведени от 1 януари 2019, без да се променя цената й. Заради многобройните проблеми, които възникнаха при старта на продажбата им, се стигна до оставките на председателя на управителния съвет на Агенция Пътна инфраструктура, инженер Светослав Глосов, директора на Националното тол управление, Антон Антонов, както и на още двама чиновници. Системата за продажба по електронен път на винетки трябваше да тръгне от началото на януари, под шапката на новосъздаденото преди 6 месеца тол управление. Още в първия работен ден обаче се оказа, че в цялата страна няма готовност за продажба и системата не работи. В момента винетки могат да се купят и от бензиностанциите и пощенските клонове. Ако шофьор бъде хванат да кара на пътя без стикер, ще има право да заплати така наречената компенсаторна такса. С това санкционираният автомобил ще може да продължи пътуването си в рамките на денонощието. 300 лева глоба ще плащат шофьорите на леки автомобили без винетка. За камионите над 12 тона и превозните средства между 3,5 и 12 тона глобата е 1800 лева. Шофьорите ще имат възможността да заплатят глобите още при констатиране на нарушението в брой или с карта. Министърът на транспорта Росен Желязков се срещна с председателя на Европейския парламент Антонио Таяни в Страсбург. Целта беше да защити интереса на българските превозвачи по пакета мобилност. Подробности от Ани Балджиан сега. 5 дни след мащабния протест на българските превозвачи в Брюксел, министърът на транспорта Росен Желязков пристигна в Европейския парламент в Страсбург, където разговаря с председателя Антонио Таяни в търсене на защита на българския интерес. Той прогнозира, че до края на месеца ще има развръзка по законопроекта Макрон, както още е известен, и каза, че е оптимист. Той очерта три варианта пред проекта. До края на месеца ще е ясна съдбата на пакета мобилност, съобщи министър Росен Желязков. В Страсбург той се срещна с председателя на Европейския парламент Антонио Таяни, който е дал подкрепата си за българските искания. На 10 януари транспортната комисия в Европарламента одобри само един от трите доклада. Камионите, извършващи товарни превози в Европейския съюз, да се връщат веднъж на 3 седмици в държавата, където е регистрирана фирмата собственик. Затова и вариантите са няколко, очерта ресорния министър. Първи вариант – да се внесе за гласуване предложението, което е прието. Само единствено, т.е. едно от трите предложения. Втори вариант – да се внесе от политическа група целият пакет за мобилност, независимо от неприятите досиета в Комисията по транспорт. Трети сценарий – да бъде отложено за парламента след европейските избори. Нашият аргумент е, че на последно заседание, т.е. на 31-ви заседание в Брюксел, когато ще могат да се разглеждат по същество такива доклади, внасянето и налагането с силата на мнозинството би било много лош сигнал. Лош сигнал, който ще увеличи евроскептицизма в Европа, който ще раздели Европа отново на страни, които считат, че са страни от втора скорост. Евроскептицизъм, който ще засили националистическите и национални тенденции в извън европейския контекст. Тези съображения бяха приети от председателя. Той ще ги артикулира заедно с останалите председатели на политическите групи. Срещата с председателя на Европейския парламент Таяни се случва след настояване на премиера Бойко Борисов.
В Страсбург Росен Желязков ще има срещи с председателя на Прогресивния алианс Удо Булман. И специално благодаря на господин Станишев за това, че ми съдейства за организацията на срещата до вечера. Ще се поставят същите теми. За нас в момента е важно да артикулираме проблемите. И това не са само българските проблеми, това са проблемите на периферните държави. В този смисъл дипломатическите ходове продължават. Росен Желязков прогнозира нови протести на превозвачи, ако пакетът не бъде отложен за гласуване. Вицепремиерът и министър на външните работи Екатерина Захариева ще присъства на представането на приоритетите на румънското председателство на Съвета на Европейския съюз в София, съобщиха от пресцентъра на външно министерство. На събитието, организирано от посланника на Румъния, са поканени да участват ръководителите на дипломатическите мисии на държавите членки на Европейския съюз и на Швейцария, Норвегия и Швеция. Така емисията ни завършва. Приятен ден!